приятели, реших най-накрая да сваля картите на масата. Да видят всички, обявявам пълно кръвна, пълно ценна, пълно степенна война на политическото статукво. И мисля, че няма по-подходящо място да обявя началото на тази война, именно пред Министерство на момент, ето пред Министерство на отбраната, което преди време беше известно като Министерство на войната. Първи, най-важни стъпки в тази пълнокръвна, пълноценна, пълноправна и пълностепенна война е намирането и набирането на съюзници. Обявявам доброволческа кампания и аз, като президента, който съвсем скоро обяви, че би подкрепил всякакви политически проекти, тук, на това много важно място, лобно място на политическия елит, на политическото статукво в България, обявявам началото на своята кампания в подкрепа на една личност, която съвсем случайно, браузвайки из дълбините и дебрите на българския YouTube, открих. Приятели, става дума не за друг, а за Флора. Така е нейния момент да се върта и аз с гвардейците. Ето, това е нейния профил в Instagram. Сега ще ви го покажа. Нейната инициатива е изключително важна. Ето, приятели, тук, на това тържествено място, сградата на парадния вход, на сградата на Народно събрание на Република България, мисля, че най-подходящото място да обявя това, че ендорсвам и съпортвам Флора. Както казах, Флора е в YouTube, Флора е в Instagram, в нейната инициатива да събере повече фолуари и повече сабскрайбъри, отколкото Веселин Марешки има като гласоподаватели. Раздвижи се вече, българино! Отворете Instagram, Messenger, Snapchat, Facebook, WhatsApp, MySpace, Pinterest, Ask.fm, Tumblr, Tinder, MeowChat, LinkedIn. Идете във вашите общини! Изпратете моите видеа на най-добрите си приятели, на леля ви, на стринка ви, на татко ви. Кажете на вашите съграждани! До края на годината, приятели, трябва да задминем Веселин Марешки. Приятели, шервам в линк към този видеосапорт, в това обращение за ендорсване, препратка към профила на Флора в YouTube и Флора в Instagram. Помогнете на момичето да събере повече фолуари и сабскрайбъри, отколкото има Веско Марешки. Тоест, както тя казва... Веселин Марешки, ако гледаш това, скоро няма да си толкова весел. Веселине, скоро ще ти се наложи да отидеш в собствените си аптеки и да си купиш антидепресанта. Изпратете го в неговите аптеки да си купува успокоителни антидепресанти, транквиланти и пейнкилъри.